Как не бих постъпвала с хората, ако знаех датата им на раждане? Например, хората родени на 4, 13, 22 или 31 число. Те обикновено ценят стабилността, реда, отговорността и честността. Ето какво е добре да избягваме в отношенията с тях. С тях не работи контролът, натискът, ултиматумите или опитите да ги промените според собствените си представи. Ако се опитате да ги притискате, те моментално включват съпротивата си, затварят се в себе си и рязко се дистанцират. Родените на 4 число. Никога не бих се опитвала да ги управлявам, да се боря с тях за власт или непрекъснато да доказвам, че знам повече. Това са хора с силна вътрешна воля, чувство за отговорност и нужда от структура. Когато ги притискат, те могат да станат твърди, жестоки, авторитарни и емоционално студени. Не бих обесценявала тяхната компетентност, решения или постигнати резултати. Не бих се опитвала да ги манипулирам чрез чувство за вина. При тях това не работи. Напротив, може още повече да засили нуждата им от контрол. Родените на 13 число не би ги държала в строги рамки и не бих им пречила да променят живота си. Това са хора на трансформацията. Способни са да затварят една глава и смело да започват нова. Важно е обаче да не бъдат поставени в хаос и да не бъдат подтиквани към необмислени рискове. Вместо да насърчавате импулсивните им решения, взети под влияние на силни емоции, по-добре ги подкрепете да ги обмислят спокойно. Така ще използват силата си за промяна по най-добрия начин. Родените на 22 число никога не би ги ограничавала с прекалено строги правила, постоянна критика или нравоучения как трябва да живеят. В своя плюс това са изключително творчески, свободолюбиви и вдъхновяващи хора. В минус тази енергия може да се прояви като инфантилност, избягване на отговорност или дори зависимост. Затова не е нужно да ги спасявате, ако не са ви помолили за помощ. Не вземайте решения вместо тях и не носете отговорност за живота им. Оставете им пространство за спонтанност и свобода. Ако бъдат поставени в прекалено строги рамки, те буквално започват да гаснат. Родените на 31 число, при тях е много силно чувството за индивидуалност. Не бих подценявала нуждата им сами да вземат решения и да следват собствения си път. Не ги притискайте, не се опитвайте да ограничавате независимостта им. Когато усещат уважение и доверие, разкриват най-добрите си качества. Но ако почувстват контрол или несправедливост, могат бързо да се затворят и да станат непреклонни. Общо за хората, носещи енергия 4, никога не бих обесценявала техните амбиции, вътрешна сила и стремеж към лидерство. Това са хора, които имат силна воля и желание сами да се справят с предизвикателствата. Но също така не бих позволила да бъдат прекалено контролиращи към мен или към околните. Не бих приемала натиск, подчинение или опити за доминиране, защото в минус те могат да се превърнат в авторитарни и доста доминиращи. Основният извод е следният. С тези хора най-добре работят ясните лични граници, взаимното уважение и свободата. Когато се чувстват приети и уважавани, те разкриват най-силните си качества, но когато бъдат притискани или контролирани, автоматично включват защитните си механизми. Започват борба за власт и често